И какво става, хора? Аз съм Димитър и в това видео, как се видяли сега, ще ви покажа моят мини арсенал за 2025 година. Така че ако искате още такива клипове, може да сте пълно харесване, се абонирайте за канала с Ганбанката. А сега нека да почваме с най-малкото, което имам. Са Piccolo Corsair 60 броя на Enigma и може да видите, ако искате. Не са много силни, затова взех от тях да ги пробваме. Продължаваме с една кутия, която е от миналата година. Имаме тройки и малко още корсарки. Както виждате, имаме корсарки. Така, продължаваме с ето тези. Ако не ги знаете, и те са на Enigma. Ето може да ги видите. 40 броя са вътре. И изглеждат по ето. По ето този начин. Ето може да видите как изглежда самата пиратка. Продължаваме с малко по-силните. Една кутия AK-47 на Enigma отново. И може да погледнете нещата, които ви интересуват. 12 броя. Един път гърмят. Продължаваме с кутия Silver Cracker. Ето. Така изглеждат. Ето и малко неща. Сега ще ви кажа да фокусира камерата. Така, тя е... Ще ви кажа колко. Тялата категорията е F2 и е 0,2 грама. Това беше от пиратките. Ето. Значи Silver Cracker. Тройки и корсарки. Аз пък тройки, това са единички, извинете. Така. Ето от тези, вече казахме, че имаме 40 броя и се казват Raudal Alba. Не знам дали това е името. Продължаваме с Piccolo Corsairките. И имат, ето тук имат кибрид, който от тук може да се палят пиратките. AK-47, една кутия, 12 броя вътре, ето тук може да видите как изглежда. Това е от пиратките. Имаме и заря. Много на Enigma. 8 грама е. Ето може да я видите. И да, пича. Това е от моят арсенал за 2025 година. Ако искате още такива клипове, може да спадете пълно харесване и се абонирате за канала с Ганбанката. И утре ще кача видео как сме се прикарали нова година. Ще ви снимам някои неща, ще ви снимам най-интересните, така че абонирайте се за канала, ако не искате да си пуснете. Довиждане, пичове!